емисията ще видите. Няма желаящи да обслужват мобилните секции. Дават пелети на бургазлиите, сменили старите печки на гориво. Язовирите са пълни на 80%. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новините на канал 0. Ново затягане на противоепидемичните мерки в Бургас. От утре маските на открито отново стават задължителни, дори да няма струпване на хора. Забранява се излизането навън без придружител на непълнолетни лица в часовете от 20 часа до 6 часа сутринта. Прекратяват се всички спортни мероприятия, включително с международно участие. Забраняват се тържища и пазари. От днес до 31 март хората, поставени под карантина, могат да подават заявление за гласуване с подвижна урна за вота на 4 април. Самият образец на заявлението е публикуван на сайта на ЦИК в секцията за избирателите. То се подава до кмета на общината, района или кметството, но не по-късно от 3 дни преди изборния ден. Заявлението, което подават карантинираните, трябва да е саморъчно написано, но има няколко варианта за неговото подаване. Доста либерализиран е процеса на подаване на заявления, т.е. те могат да го направят електронно по имейл. Най-малко 10 такива лица са нужни, за да бъде образована една подвижна секционна избирателна комисия. При положение, че формално една такава комисия не може да обслужи повече от 10-12, максимум 15 адреса и то свръхсили, в зависимост от това колко ще са карантинираните лица и колко заявления ще бъдат подадени, ще трябва да преценим в последния момент буквално колко такива психа да има. Не се прилага документ за това, че дадено лице е под карантина, тъй като това ще бъде проверено служебно. В случаите, когато се подава чрез пълномощник, се прилага и пълномощно в свободен текст. Няма желаещи да обслужват мобилните секции за избирателите в изолация. От Централната избирателна комисия заявиха, че има много малко хора, които желаят да участват в тези секции. Възможно е на места дори да няма мобилни секции. Припомняме, че създаването на мобилни секции се открива при 10 заявления до 1 април. С определението на списъка на избирателите се назначава и секционна избирателна комисия, която трябва да обслужи избирателите по домовете. За гласуване на пациентите в болничните заведения също ще се сформират мобилни екипи. Районен съд Бургас бе отличен с грамота от Центъра за обществена подкрепа в Бургас за ползотворно сътрудничество и професионална подкрепа в работата на Центъра и съвместно реализирани инициативи и дискусии по темата за детското правосъдие. Съдът като институция, която съблюдава законите с цел запазване интересите на децата, неведнъж е бил подкрепен от социалните работници в борбата за защита правата на малолетните и непълнолетните. Взаимодействието, което ние имаме с центъра, касае разглеждането на дела, свързани с малолетни и непълнолетни. Там наистина работят подготвени кадри, които осъществяват тази предварителна дейност преди провеждане на съдебните заседания с деца. Те ги подготвят, защото, както знаете, децата са съвсем чувствителни и те трябва да бъдат поставени в такава среда, в която на тях ще им бъде най-удобно, за да може ние да извлечем съществени факти от това, което се е случило. Бургаският районен съд участва в реализирането на проект «Правосъдие. Приятел на детето» с подкрепата на експертите от Центъра за обществена подкрепа в Бургас, който стартира още през 2013 година. Ние получихме огромна подкрепа тогава от работещите в центъра, тъй като те участваха активно в работните срещи, в обученията, като в рамките на проекта целта беше да се обучат социалните работници и магистратите, работещи в районен съд Бургас, по английските стандарти, където принципът е, че водещ е интереса на детето. Съдебната палата е изградена зала, предназначена за разглеждане на дела с участието на деца, както и детска стая за разговори с децата. Като тя се ползва предимно за производства по граждански дела, като се има изслушване на дете, съответно се прави в тази среда, която е
благоприятна за детето. Целта е да детето да се отпусне, то да се чувства в среда близка до неговата обичайна. И съответно сме оборудвали една съдебна зала, която също е малко по-различна от стандартните съдебни зали, тъй като основният принцип в английското законодателство и в английската практика е, че в едно такова производство всички страни са равни, т.е. съда, участниците, страните, всички са равни и всъщност трябва да се борят основно за защита интереса на детето. Екипът на Центъра за обществена подкрепа пробира две нови социални услуги за Бургас и за страната, а именно информационна програма за родители преди, по време и след раздяла, както и контактен център за деца и родители, който съдебната институция определя като място, където се осъществява режима на лични отношения между децата и родителите. Районният съд Бургас подкрепи и създаването на синя стая в Центъра по обществена подкрепа Бургас, която използва в съдебни процеси за разпити на малолетни и непълнолетни лица, станали жертва на престъпление или извършители на такова. Стартира изпълнението на пореден проект по новата общинска програма «Моят град, моят квартал, моята улица». Жителите от района между улиците Македония и Сан-Стефано поискаха детска площадка, фитнес на открито, алейна мрежа и допълнителна зеленина при запазване на предишната. Общината ще изпълни точно техните искания. Старите запазени плочки ще бъдат съхранени и могат да бъдат полезни и да влязат в употреба в по-крайни квартали и съставни селища. Програмата за благоустрояване на вътрешно-квартални пространства «Моя град, моя квартал, моята улица» е инициатива на кмета Димитър Николов, която толерира активните и задружни бургазлии. Това неогледно междублоково пространство скоро ще се превърне в приятен парк с алеи, пейки, фитнесно открито и детска площадка, благодарение на това, че жителите от съседните сгради са постигнали пълен консенсус по тази тема. Именно липсата на консенсус е причината много проекти в комплекс Възраждане да не могат да се случат, като например многоетажните паркинги. Там, където съседите са най-единни, промяната идва най-бързо. Програмата «Моя град, моя квартал, моята улица» функционира на конкурентен принцип, толерирайки по-активните и задружни собственици в многофамилните жилищни сгради. Красиво да изглежда. Да е приятно да седнеш, да починеш, да се отмориш. Особено пък за децата. Тук дечица има много, възрастни хора сядат, почиват, по една цигара изпушват и тръгват напред. Да, ние сме за детската площадка и повече зелена. Още да не пипат дърветата. Защото като гледам надолу, пък доста дървета отрязаха. Но пък те от другите изсъхнаха, не знам. Според мен е по-добре да бъде детска площадка, понеже децата от района ще има къде да се забавляват, да правят нови запознанства и да прекарват свободното си време навън, играйки с други деца. За да участват в програмата, гражданите трябва да попълнят и подадат заявление за благоустрояване на прилежащото към сградата им пространство, с което да покажат, че всички гледат в една посока. Допустими за финансиране по програмата са цели сгради в режим на етажна собственост, построени върху терени, които са общинска собственост, предназначени за жилищно строителство. Заявлението се подава от органите на управление в етажната собственост или от общото събрание, надлежно регистрирани в общинска администрация. До този момент са подадени 125 заявления, 50 от тях вече са администрирани и за тях са разработени идейни проекти. Новият корпус на комплексния онкологичен център в Бургас ще бъде на 9 етажа. Последните детайли по проекта за строителството на новия хирургичен корпус бяха уточнени на среща между кмета на Бургас Димитър Николов и управителят на здравното заведение професор доктор Христо Бозов. Новият корпус на комплексният онкологичен център в Бургас ще представлява 9-етажна сграда на застроена площ от 754 квадратни метра. Част от сградата ще бъде учебна база на студентите от медицинския факултет към университета професор доктор Асен Златаров. От ръководството на лечебното заведение заявиха, че в новия корпус ще бъдат разположени лаборатории, отделения по онкологична хирургия, онкогастроентерология, гинекология и сектор детска онкология. Освен това, в новата сграда ще бъдат изградени зали за рехабилитация, кабини за физиотерапия и 5 операционни зали.
Община Бургас предоставя пелети на гражданите, които получиха нови отоплителни уреди на такъв тип гориво по проекта за подмяната на старите печки. Очаква се общо 66 семейства да получат по 60 кг от екологичното гориво безвъзмездно. Екипи на Община Бургас вече доставиха пелети в домовете на най-рано записалите се и одобрени в последствие бургазлии по програмата. Останалите собственици на жилища, които са подменили старото отопление с ново по програмата, ще получат пелети срещу представяне на личен документ в центрове за разделно събиране на отпадъци. Пунктовете, където ще се предоставя горивото, ще бъдат оповестени до няколко дни. Предоставянето на пелетите цели да се намали замърсяването с фини прахови частици. Язовирите са пълни на 80%. Това заяви министърът на околната среда и водите Емил Димитров. В сравнение с миналата година язовирите са били пълни на 25%. Причината за това е, че е спряла работата в няколко теца и по този начин се е направила икономия за водата. От Министерството на околната среда и водите заявиха, че в момента се изпразват някои от язовирите, за да не прелеят, когато снеговете започнат да се топят. От Министерството увериха още, че водата е достатъчно за цяла година, като дори ще стигне и за следващата. В момента язовирите Копринка и Жребчево са пълни на 70%. В сравнение с миналата година те са били на критичния минимум и е имало опасност от безводие. Язовир Камчия в момента също е напълнил обема си и няма опасност от водна криза в Бургаски регион. Министерски съвет създаде 14-та община в Бургаска област, община Обзор, в която влизат населените места град Обзор и селата Баня, Емона, Козница, Паницово, Преселци и Раковсково. Припомняме, че в Обзор се проведе референдум за отделение от община Несебър. Впоследствие част от населените места, които са гласували против на допитването, се обявиха против. От юни започва издаването на така наречените зелени паспорти, документ с който вакцинираните, преболедувалите или тези с отрицателен тест ще имат доказателство, че са преборили вируса и ще могат да пътуват свободно. По-рано миналата седмица от Световната здравна организация се възпротивиха на предложението на Европейската комисия за зелените паспорти. Това е мярка, която се очаква с нетърпение от страните, зависими изцяло от туризма, като Гърция, Португалия, Испания, където през изминалото лято спадът на туристите оказа сериозен негативен ефект върху икономиките. Всички граждани, живущи на територията на Европейския съюз, както и тези, които искат да пътуват легално, ще получават сертификата, само ако отговарят на определени условия. В документа ще се удостоверява дали притежателят му има антитела в организма, като в него ще фигурират данни и за това как са придобити те. Дали чрез ваксина или чрез преболедуване. Третата опция за получаване на зелен паспорт е чрез негативен PCR или антигенен тест. В момента се обсъжда валидността на паспорта да бъде 180 дни след оздравяването. Занаятът гранчарство е изкусен занаят, при който се създава и оформя керамиката. Счита се за един от най-старите и древни занаяти. Съществувало е още при траките, които са изработвали уникални за времето си съдове. Днес този занаят продължава да е част от съвременното изкуство. В миналото гранчарството се е пазило в тайна и се е предавало от поколение на поколение, от баща на син. Хората, които практикуват този занаят, се наричат гранчари. Основният инструмент за създаването на различните керамични изделия е гранчарското колело. Гранчарското колело е задвижвано с крак или ръка. В днешно време занаятът остава непроменен с изключение на колелата и пещите, които вече са електрически. Технологично в изработката на един продукт от керамика нищо не се е променило, с изключение на машините, така да го наречем. Сега ползваме електрически пещи, ползваме електрически колелета за източване на съдовете. Тогава е имало крачни колелета, тогава е имало пещи, които са работили на дърва, изпичането е ставало на дърва. Но самата технология на изработката, пак работите с инструмента, това са ръцете. Нали? На гранчаря това са му инструментите. Пак се изпича два пъти самото изделие, за да може да стигне до този крайен продукт. Материалът е един и същ, глина, нали всички знаем за нея. Анна Спасова споделя, че керамиката е един необятен топъл материал, който включва огън, въздух, вода и земя. Затова хората много се връщат към тези корени, които имат. Не може да ги отделите от природата.
И керамиката е, тя е дала повод на хората да си направят градове. С керамиката те разбират, че всъщност могат да съхраняват храна, могат да съхраняват вода, течности. И това им помага да стоят на едно място, защото тогава на времето още хората са ходили там, където има храна, там, където има какво да се ловува. Те са се местили. А керамиката им дава така един основателен повод да могат да стоят на едно място и да се развиват. Анна Спасова твърди, че не може да представи живота си без керамиката. Определя се като щастливка, тъй като има възможност да работи именно това, което обича. За себе си мога да кажа, че моята керамика, това съм аз. Аз съм щастлив човек, защото мога да работя това, което искам. Това е моята страст, това олицетворява мен. И наистина смятам се за щастлив човек. Днес Анна Спасова представя този древен и красив занаят в цяла България. От години тя участва в различни възстановки, които представят събития от древността. Там тя запознава с историята на един от най-старите занаяти в света. Хеликоптер на НАСА ще прелети над Марс, с което ще стане първото въздухоплавателно средство, което ще извърши полет над друга планета. Учени от Американската агенция по космически изследвания заявиха, че полетът ще бъде края на трудно пътуване от него 6 години. Хеликоптерът, който тежи 2,1 кг и 800 грама, кацна на Марса заедно с сондата на НАСА. Това е най-модерната лаборатория, изпращана извън пределите на Земята. Мисията му е да търси следи от древен микробиологичен живот на повърхността на червената планета. 7 влекача помагат на голям товарен кораб, заседнал в Суецкия канал, който е блокирал трафика през един от най-важните водни пътища. 200-хилядни тонният плавателен съд, чиято дестинация Ротердам все още е в плечините, той е заседнал вчера след повреда в електрическите инсталации. Бедстващият контейнеровоз е с дължина 400 метра и широк 59 метра. 15 други кораба изчакват на котва каналът да бъде освободен. Доставките на петрол и газ ще зависят от това колко дълго време ще отнеме операцията по отваряне на водния път, коментират експерти. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!